Най-вероятно всички сте били на село и сте яли от градината на баба си и дядо си. Там продукцията е био, чиста, натурална, наречете я както искате. Месото е по-сочно, по-крехко, по-вкусно, доматите са по-червени. Абе нали, ядеш и знаеш, натурално е, химия няма. И сега сигурно половината от вас се чудат защо ви ги дрънкам тия глупости. Ами защото човека на екраните ни в момента също е толкова натурален. Той се казва Симеон Панда и има бицепси като глава на първокласник. Ако посетите инстаграма му, първото нещо, което най-вероятно ще забележите е надписа Natural Lifestyle. И тъй като този човек е по-натурален от говното, което може да настъпите на път към рилските езера по някоя рилска пътека, днес ще разглеждаме пример за протеиновата салатка, която той обича да си прави. И както виждате, извадил е една голяма чиника, метална, и вътре е сложил пилешко, което ние не виждаме, защото... Еми, защото още не ни го е показал. Обаче вътре има пилешко, доверете ми се. И това пилешко сега, преди да го сложи в фурната да се изпече, ще го маринова. Вътре сложи зехтин и сега ще го облее и с подправки. Предполагам тези подправки преди да бъдат изсушени са от растения, които са поливани с рилска вода. Ама няма значение, той оваля хубаво всичко в маринатата и сега ще го сложи в фурната за 25 минути, за да остане горе-долу сочно, на около 200 градуса. И гледайте само от тази фурна какво бижу вади. Пилешкото определено изглежда добре, а той и протеина на неговата салата. Той също споделя, че някога използва пилешко, друг път някакви морски дарове и така нататък. Единственото правило е източника на протеин да бъде чисто месо. След това за основа на салатката слага една камара зелентийка, малко орехи, малко сушени плодове, както и малко пресни плодове. Човека ръсва малко оцет, малко зехтин, половина авокадо нарязва и слага пилешкото, както и някакви яйчни бълтъци. Аз за пръв път виждам омлет и салата в едно, но това нещо, ако трябва да съм честен, би го ял. А ако ви е чудно с какво се храни обикновено, то тогава и сега ще пусна ето това клипче, което аз съм правил преди някъде 3 месеца. Обаче имаше някакъв проблем с авторски права и трябваше да го скрия, така че сега ще го пусна отново. Приятно гледане! И както вече казах, Симеон Панда има бицепси като глава на първокласник. Така че да видим горе-долу каква е храната, която си купува от магазина, и той започва с бадемово мляко. След това преминава на яйца, като консумира предимно белтъците им, също стабилна част от въглехидратите, които приема, са сладки картофи, а месото, което яде в момента, е от кенгуру. И да, правилно ме чухте, кенгуру, това дет много подскача, той го яде. Продължаваме с аспержи. Много полезен зеленчук, малко скъп е в България, но си заслужава. След тях следва нещо като салата айсберг и броколи. Също той залага на сьомга като основен източник на омега-3 и кромит за вкус. След което показва една камара подправки, зехтин и рибатон. Рибатон е една от най-богатите риби на протеин. Той също набляга на маслини и показва още една камара подправки. Като цяло всичко до сега е перфектно и здравословно. Също така продължаваме с словесени ядки, както и банани, също така газирана вода, която той много консумира, и ориз в пакетче за микроволнова. Като цяло с тази храна Симеон Панда просто не може да направи грешка, най-вероятно ако го видя как яде през цялия ден, ще му дам 10 от 10. И ако искате да ме подкрепите, можете да посетите сайтовете на iStout.bg за висококачествени бижута, както и на Above the Rest за висококачествено облекло, и да използвате моите кодове за отстъпка. Благодаря ви, че гледахте!